Джейси Джейн като шампионка срещу Джордан Грейс за NXT женската титла. Това го казахме, Джордан. Джордан, да, и аз съм за Джордан. Io Sky срещу Рия Рипли. Аз ще кажа Ио. И аз съм за Io Sky. Я ще кажа Ю, знаете ли? Не в неделя. Добре, аз съм различен, ще кажа Рия всъщност, знаете ли? Ето. Ракел Родригес и Роксан Перес като шампионки срещу Шарлот и Алекса, срещу Сол Рука и Зария срещу Буки Уориърс за женските таг титли. Женският Judgment Day взимат. И аз така си мисля, начинът по който разказват историята с тях и с Лив. Така И става, аз съм с вас тук. Кой ще спечели женски батл роял? Биянка, ако се появи, за да може да имаме трипл трет матча на Найоми, Биянка и Джейд. Давай ти, аз не съм измислил. Брат, си мисля, че аз съм го измислил. Аз казвам AJ Lee. Е така. Wildcard. Първам. Стефани Вакер. Примерно. Това също се може би много най-доброто. Да. Защото тя не е замесена по никакъв начин другите матчове. Да. И ще е фреш старт, не е в момента много буто, защото е най-известен след Трия в момента като цяло. Мале това, ти си прав, абсолютно прав си мисля, че аз си запаса AJ, ще видим. но според мен ти си прав. Тифани Стратън срещу Триш за WWE Women's Championship SmackDown титлата. Тифи, ми казва. Same. Джейд Карджио срещу Найоми. Всеки път ти казвам името по различен начин, това се супер много се дразна. Джейд Карджио. Да. No holds barred матч. I don't know. Джейд. И аз съм за Джейд. И последния матч, Беки Линч срещу Бейли срещу Лайра Валкирия за женската интерконтинентална титла. Поред мен Бейли ще вземе. Бейли най-много и трябва да. Аз съм съгласен с вас.